N-am pretateli, samo prijateli, sa nagodum dum ratan. Pomagaj, ako ne možeš, ne dej prečiš, ne te pomogne boj. Prijatelju, pušta se poznava, kaka ne dej pravi. Otvori si dušata, sva pata pozdravi. La da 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 la da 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 da. Всички сме гости на този свят, беден и богат. Парите днески имаме, утре ги нямаме. Така е, брат ми, живота, така и скората. Днес си тук, утре не. Всички сме гости на този свят, беден и богат. Парите тески имаме, утре ги нямаме. Така е, брат ми, живота, така и скората. Днес си тук, утре не, за това живе. Сам виновен, sam reprane, sam reprane, sam reprane. La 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 la. И така сестрата продължава, още 100-300 лева. Само за Валю, англичанина! Айде, Валю! Айде, брат ми! Няма предатели, само приятели, само гости. Добре дошли, приятели мои, заповядайте. Приятел в нужда се познава, така не да и прави. Отвори си душата и Валю поздрави. Всички сме гости на дом. Само да вани, сима девла паш огромно, ама Дани ме най-луда. А коя е Дани? Ааа, най-лудата Дани! Хайде! Мрататум! Сас бабе девла паш огромно, ама е Дани, бой си ти лоря. Сас бабе девла паш огромно, ама Дани ми е най-луда. Граднах дървото, като ги започнах, макалата се събра. Защо ма Дани мене остави с 5-6 деца? Граднах дървото, като ги започнах, макалата се събра. Защо ма Дани мен остави с 5-6 деца? И така, сестрата Дани за сега 300 лева, 400!